Здравейте, драги зрители! Сега ще се спусна от един черен път, който е близко тук до местност Батмиш. И тук нагоре се намира Черковното, една друга страхотна за каране и за разходки местност, близо до Сливен. А сега предстои едно хубаво спускане по умрялото куче и част от този черен път тук. Това е пътя, между другото, към село Чинтулово. Много хубави скокченца бяха това. Сега малко изкачване тук. Така, айде, започва второто спускане. Тук е тясничко. Забавна пътечка. И започва трета част на умрялото куче.
Всъщност, това е втора. Извинявайте. Опа! Малко лъзгавичко, влажно е. Да, отива. Излез още малко напред. Чакай, бе, чакай малко, бе. Ей, не издържа този дъртак. Трябва задължително да мине първи той. Thank you.
Yeah.